Биоенергийният масажор Фохау е иновативна разработка на специалистите от научно-изследователския институт Ян Шен Фохоу, представляваща сплав от знания и опит на традиционната китайска медицина и най-новите постижения в областта на квантовата физика, биоенергетиката и невробиологията. Той ефективно симулира ефекта на такива традиционни техники като акупунктура, масаж туина и гуаша, вакуумна терапия и моксотерапия. Прочиства енергийните канали, подобрява циркулацията на чи и кръвта, възстановява баланса инь-ян на вътрешните органи. Биоенергийният масажор е ефективен при периартрит на рамото, болки в кръста и коленете, травми на гръбначния стълб, парализа на лицевия нерв, псориазис и много други здравословни проблеми. От 2017 година биоенергийният масажор е помогнал на десетки хиляди семейства да подобрят здравословното си състояние, благодарение на което спечели любовта и признанието на широката аудитория. Биоенергийният масажор Фохау е много лесен и удобен за използване. Огромен брой партньори вече са усвоили техниките за биоенергийна регулация и успешно ги прилагат за подобряване на здравето на цялото семейство. Биоенергийният масажор Фохау трето поколение е усъвършенстван модел с разширена функционалност и нов дизайн. В новото устройство са запазени функциите на биоенергийния масажор от предишното поколение, а също така е внедрена нова технология за ултразвуково въздействие и са използвани подобрени съвременни материали. Външната облицовка на новия биоенергиен масажор е изработена от кожа. Устройството поддържа функция за бързо USB зареждане и е оборудвано с специална ултразвукова приставка. Благодарение на усъвършенстването на производствената технология, значително се повиши качеството на токопроводимите ръкавици, кабелите, свързващите елементи, силиконовите подложки, корпуса и дистанционното управление. Ултразвуковата вълна с честота над 20 000 Hz се отличава с добра насоченост и силна проникваща способност. Ултразвукът се използва широко в медицината и козметологията за разбиване на камъни във вътрешните органи, увеличаване на дисперсността на лекарствените средства и има силно дезинфекциращо действие. Ултразвуковата приставка на биоенергийния масажор трето поколение е изработена от титанова сплав, която притежава висока проводимост и устойчивост на окислителни процеси. Ултразвуковата приставка позволява да се извърши дълбок масаж на лицето и тялото, да се подобри кръвообращението в тъканите и вътрешните органи, да се активизират биохимичните процеси в организма. Честотата на вълната на ултразвуковата приставка Фохау достига 1 МГц, което е еквивалентно на 1 милион масажни вибрации, въздействащи на клетката всяка секунда. Възпроизвежданите звукови вълни подобряват функциите на клетките и спомагат за омекотяването на втвърдените съединителни тъкани. Ултразвукът бързо повишава температурата на клетките в дълбоките слоеве на кожата, благодарение на което се подобрява кръвообращението, нормализира се обмяната на веществата и се повишава клетъчната активност. Ултразвуковата приставка Фохау има мощна проникваща способност, стимулира усвояването на хранителни вещества, подобрява пропускливостта на кръвоносните съдове, има антибактериален и противовъзпалителен ефект. Ултразвуковата приставка Фохау също има изразен детоксикиращ и противовъзпалителен ефект, повишава мускулния тонус, подобрява състоянието и стяга кожата. Коригира фигурата чрез изгаряне на излишните масни тъкани. Съвременният комплексен подход за поддържане на здравето, младостта и красотата на цялото ви семейство е основният тренд в световната индустрия за здраве. Новият биоенергомасажор Фохау